Здравейте, приятели! Днес ще играем на Brawl Stars с един мой приятел. Както виждате, има Шели 1003 купи. Можете да ми разгледате акаунта, Едгара, Шелито, Честъра. Сега ще ви покажа и неговия акаунт. Той се казва Боби, след малко ще се представи. 51 героя, Шели Макс Тиър. Ако искате, можете да си го забавите и да видите героите. Но ето му ги. Значи, той е много силен с него, вдигаме доста купи, вдигнали се с него Едгара и днес ще играем на Duo Showdown. Ето, ако искате да ме видите и моя акаунт, ако искате да ме добавите като приятел, ето ме тук, лайте криската, ако не ви стане, напишете ми кода. Значи, мисля да натискаме Ready. Здравейте! Значи, сега ако са някакви супер слаби, не знам какво ще правя. На нас никога не се падат слаби, на нас някакви на мастър са ни винаги. И просто малко се дразним, защото това е ужасно. Ето, вижте колко са силни хора. Айде, Боби, нещо кажи. Здравейте, аз съм Боби и днес ще играя на Brawl Stars с моя приятел Крис. Мали, убиха ме. Значи... Дама, не кеби малко се имешка и тука. Да. Защо им пише имената? Защо им пише имената? Ние нали сме над Макс Тиър? Значи аз имам ласави пауъра на Едгар, те са кукт. Не може нищо да ми направят. Мали то къде ми скача? Чрез 12 пауър. Добре. Значи може би сега ще умра. Добре. Значи Боби ти се представи, аз през това време... сега се... Значи хора, тук съм. Ще... Трябва да се дам какво искаш. На какво искаш? На клуб ивента. Не, трябва да играем Не трябва да губим. Бробо. На Бробо. Добре. Ще загубим, но добре. Само нещо да видя. Добре. Ако ви хареса това видео... Ако ви... Какво? Това да не е Рикърс? Какво е това? Той направо някакви ни се падат ханк мейнове. Вече ще ми вкарат. Не. Не, просто... Вие видяхте ли го? Не. Аз се отказвам. Не може тук нищо да направим. Не. Не. Аз какво можех да направя, хора? Искам да видите ханка. Това нещо има ханк толкова много. Над 30 купи. 50 000. От избълбука му е мръзна. И трите са били... Имало е и спайк с 80... Не. Вижте, нашия съотборник е бил много слаб. Не мисля да си играме с тези нови бролери. Мисля да игра с... Кой да вдигам? Айде няколко игри ще изигра с китката. Значи, ако искате, защото имам много джемове, може да направим някакво видео, където, например, тези оферти всички ги купуваме, или просто вие кажете какво искате да си направим. Можем да направим опенинг на Brawl Pass, за който ми остава. Защото ми остава скина и ми остава ето този Legendary Drop. И мисля да си играем по квестовете, всъщност не с кита. Значи... Аз имам квестове на ранкет.
Ами добре, ще играем явно на ранкет. И аз ще супер много класно на ранкет. Ще играем на ранкет. Добре, хора, обяснете ми какво е това. Натискам play, натискам това и пак се стои на нокаут. Трябва да отида тук, че да стане ранкет. Значи... Diamond. Да. Аз съм. О, добре, първо трябва да бамнеш някой бролер, бамни някой. Аз ще бамна Чък. Чък. Аз ще избера... Ще избера този ще избера. Ще избера спайки. Има глич с спайк на как да взимаме много на хейста. Само да си сложа правилните неща. Не, трябва да си оправя спайка бързо. Е така. Добре. Стигнаха ми точно за да си го оправя. Значи, това колко го правя за новото. О, не, и от други отбор спайки. Но, не ни дреме, ние сме много силни. Тук някакво направим. Някакво да направят. А този на кога му се заради супера? Едгара. Добре, сега ще направи глича. Малик, това какво му направихме? То не е глича, просто е стратегия как да взема много на фейс. Само да убием Едгара. Айде, този Едгар, нали се правеше на много силен, какво останах? О, не, наистина ще ни бият, май. Не. Мали, за малко да загубиме. Аз съм на... Да, просто... Пуснах си хайпера и тези са кукт. Какво прави то? Не, какво прави? Ей, то май няма да си бъдем приятели. Той иска да си бъдем тук някакви врагове. Да, но аз имам втори супер, който ще пусна. Не, бият ни. Значи, сега, айде не на ранкет, на ранкет е много слабо. Ти избери на кое. Добре, значи... Аз... Вижте колко ми е слабо това. Какво пише? Your journey begins with first. Значи... Добре, явно днес ще станем много силни. Така, такова ми беше късмето. Просто сме силни. Надолу. Добре. Този е много силен. Какво стана с нашия Боби? Защо ми излезе в Brawl Stars? Значи ще му пишем. Sorry, got caught up in the moment. Явно ще играем без да му звъня. Добре, явно ще трябва да му звъна. Добре, хора, звъним му. Значи, имаме на 1050 купи някакъв. С него ли да играя? И тук ми кажете, пишете в коментарите с кой от двамата да играем. Значи, малко няма да играем с Боби. Мисля да поиграем на
Нещо, което ще ни даде суши. Трябва ми много суши. Аз имам толкова малко суши. Значи, мога да си купа това. Не. Да си купа ли... тези 1000 кредитна ми трябват, но да си купа ли тази оферта, ми кажете. Ето това. Струва ли си или не си струва? Просто не знам. Има Pro Pass-а, който свършва след 2 месеца. 600 джема това нещо ти дава. Няма да видим някакви нови скинове, има ли? Добре. Ето го. Добре, явно няма да дойде. 50 суши, това е толкова много, толкова малко ми се прави. Значи, дайте да потърсим някой. С Честър. Какъв е този? Изглежда като много силен. Готка. Тук някой пише. Добре. Трябва да направя на някой бролер намаление да си го купа. Каква е тази? Каква е тази? Някаква ботка. Не. Добре, дайте да видим този. Не ми харесва. Не. Ще намерим някакъв супер силен, сигурен съм. Този не ми ли излиза вече за втори път? Добре, ще го дам покана за приятелство, но това нещо, какво ще стане, ако го изгледам цялото? Сигурен съм, че нищо няма да стане, но ако искате, просто го превъртете, защото това ще отнеме много време. Тук просто гледам нещата. Ей, този исках да си изгледам това. Не забравяйте да се абонирате за канала. Това нещо ще бъде доста трудно. Просто си го превъртете.
Хора, това защо е толкова бавно? Имаше Франк и Ян. Това не е ли? Франк, ама този дето е... Мисля, че стигнахме почти. Disney Pixar е това. Не. Brawl Stars Team. Копирайт. Дано свърши. Почти сме готови. Не почваме ли просто от начало? Хора, това беше пълен скам. Значи, мисля да спра това видео и не забравяйте да се абонирате за канала. И може би ще има видео с някой друг ютубър. Не съм сигурен, ако се съгласят. Но се абонирайте, за да има. И не спирайте да пишете на някакви ютубъри да играят с мен. Шегувам се, ако искате да го правете. Чао!